Здравейте, аз съм Шеро Хекси, както виждате днес ще играме Basketball vs Snipers. И може би отново ми прави впечатление, че сме малко хора. И аз мислех и накрая осъзнах защо сме толкова малко напоследък. Може би една от причините е наближаващият край на годината и това, че някой от вас има даже и матури. И може би заради това вече доста малко хора играят GTA. Но след тая, хубавото е, че все още има хора, които играят. И така, това е Basketball vs Snipers. Може би го помните, може би не. Това обаче е по-различно, не е абсурдно същата арена, която играх предния път, поне мисля, че не е същата и би трябвало... Да, не е същата, епа много кофти е. Поне не ми беше букмаркната. Надявам се да не е абсурдно копипейст, но така като гледам не е. Малко телепорчета в началото, найс. What the fuck, бе? Малко или... Вау. Това ще бъде късмет, ако биеме. Поне сега. Продължавам с тия невероятни килчета. Надявам се да продължа така. И сега тук го... Ау! Това ми скарък! Вау! Тъй, чакаме. Чакайте, тук така се вижда къде е. Мале, там нещо гръмна. Така, мисля, че тръгва да излиза. Да! Пръснах му прозореца, но не успях да го оцеля за жалост. Тая бомба! Добре, не ни оцели. Пич. Пич. Спри. Браво. Пробай се още. И време за втори раунд. Може би вие не знаете, но аз не играя малко по правилата. Гледам да не целя онова кръгото, а гледам да си правя каквото си искам. А именно, нямам сенторно. Поне не виждаме и там. Това в края не, не знам. Не в тази таратайки. Така. Таратайки, да. Не в тази таратайка, не в тази исках. Тъй. Опа. Леле! Ооооооо, that was easy. Опа, та отскочи. Кофти! Айде мен! Карах я! Не отново! О, каква хубава кръв имам. Бум! Не. А, yes, бе! Забелязах, че с това пич и първия раунд направихме по един кил, и вторият направихме по един кил, и в момента това е трети. И водиме с 2 на 0. Ще бъде невероятно, ако спечелиме без да загубим нито един раунд. Тъй. Тук обаче кофтито е, че нищо не се вижда. Трябва да се дърпам назад. О, фак. Сори. What the fuck, what the fuck? То спи, че ни е малко трудно да го убиеме, защото... Пич, не! Я, кай! Той май не те оцели, но... Добре. О ма га! О ма га! О ма га! Аз го убих! Вау! Да не си мислите, че приключихме до тук? Не! Продължаваме с нова игра с нови хора, не знай, но как се събрахме всичките от крюто ми, сега ще ви покажа. Така. Ето, дайте да покажи се, ето. Топ не пише, на опонентите ни не пише, че са открито, но все тая, аз ви казвам. И правим ги, нали? Опа. Малко не ги правим. Спукаха ми гума. Фак. Охо, тук има кола, тук има кола. Даже няколко. Вау. Супер. Добре, тези пичове горе-долу знаят какво става в сравнение с предните, защото
Да не говоря за предните. Един имаше брутален лаг, другия не знам. Но... тук ще имаме малко затруднения. Ох! Фак бе, отново! Трябва малко по-надолу да сваля мердика. Бомбата ми скача твърде високо. Той е... нашия го заболя. Знаете ли какво? Накрая ще взема и така да ги хвърля просто. Да ги гръмна директно, а какво ще кажете? По-дъл план. Но все пак това съм аз. Закъснях! Къде я хвърлих? На майната си отиде, бе! Фак, гума. Става класи ми вървеше, дайте става, ще ги правим. Гейца, какво става? Точно с бялата. Елате ми! Давай! Айде бе! Как тъпо загубихме само първи раунд. Но сега е време малко за Кениес в GTA. Да видим дали пак ще направят такива някакви наземни килове, дето и аз даже не можах да повярвам, че го убих, той е последния. Така, съсредоточаваме се максимално. Тук аз една първи ще излезе някой оттам. Фак. Рип гума. Този пич нищо не направи. Сега да имаме този. Айде пич. Излизай. Не! А, фак бе, останах сам. Найс. Брат. Ти сериозно ли ще оцелееш? Бързо. И не мога да го оцеля, бе. Край, то ще ми приключи. Нали? Успя ли? Не, но ясно успях. А беше лесен, бе. Така, смяна на коли, смяна на коли. Кой ще тръгне първи и от коя страна? Като гледам, никой не тръгва. Фак. Не мога да оцеля никой. Айде, риб глава. Дубъл. Yes! Един на един. Сега. Много важен рунд. Предпоследен. За нас, ако спечелим и следващия. И той. Така че трябва да бъдем много внимателни. Пич, кога излизаме? Чакам те заедно да излезаме. Давай! Да ги разбиеме. О, фак. Гумата. Душата. Не, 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 не. Той път така лесно няма да се дам. Знам, че сега ще взема някаква таратай, където... не съм си мечтал да карам, но... затвори се бе врата. Опа! Оф, как се праснах. Така. Не бе, как ще отскочиш бе, what the f***? Тръгвай! Ох! Ох! Не дайте ме целете бе! Yes! Не! Не, как се съм убил заедно? Ох! Това беше мизерно! Дали това ще бъде решаващият раунд? Сега ще разбереме.
Така, предният го спечелихме малко на късмет, но... Все да! Снайперинюто. Малко по-надалеч. Аз така скалпа на Макс. Същност... Айде, не същност... Откъде раздам? Все ми е тая. Фак, не го оцелих. О, фак. Добре. И той не оцели това. Този пич тръгва, този пич тръгва. Еде бе. О, за малко. О, фак. Не сега! Ето смай го цели. Не, не го е. О! Браво бе мен! Аз тък му това ще да кажа да го убиме този, докато... Какво наше умря ли? Не, не. Колко малко. Не бе, как ще го пропусна бе? Ти по принцип не ми толкова изи килчета. Добре, дебнеме го. Със самото излизане да го убиеме. Откъде ще излезе? Оф. Той се прекачва. Тръгва. Надам. Да. Убихме го. Това е много малко. Един хит му трябва. Не! Аз мога да скача тук горе, ако искам, но... Няма да искам да взема да се фърля, защото... Не искам да умирам. Прас. Прас. Ба, някакъв ефект. Рисуван от такова. Е, what the fuck, точо! Не, бе! Ле-ле! Ей, сега. Ааа, добре, бихме. Найс! Това трябва да бъде матч уинер, нали? Два пъти подред. Комбо-ломбо. Айде. Yes, бе! Матч уинер! Та хора, това ще бъде всичко този клип. Ако искате още такива клипове на GTA, харесате този клип, оставете ми коментар. И се абонирайте за моят канал, за да ме си всеки ден. Бори, чак сме, ще си на следващия клип. Чао!